Здравейте, скъпи приятели! Ето ни отново в Песни за душата. Добре дошли при нас! И днес ще направим всичко по силите си, за да се почувствате добре. Знаете, Песни за душата е мястото, където музиката, лириката и любовта се сливат в едно, за да се почувстваме всички ние неземно. Като в музикална приказка. А тя започва сега. В следващата една минута ще загадна как ще изглежда тя. Музикалното начало днес ще представят дует Мариана Дамянова и Георги Бошков към читалище Орион Драгостинов, село Арбанаси, община Велико Търново. След тях ще продължим с песните на група за градски песни «Сбъднати мечти» към Народно читалище «Напредък» 1903 от село Ветринци, община Велико Търново. Днес ще гледаме и слушаме и група за стари градски песни на Бяло Сладко към Народно читалище «Добра надежда» 1896, село Карайсен, община Павликени. Видяхте накратко как ще изглежда днешното предаване. Сега е време за първите изпълнения. Представям ви дуета за стари градски песни Мариана Дамянова и Георги Бошков към читалище Иларион Драгостинов от Великотърновското село Арбанаси. Докато е младост, не вярва, че идва старост, младостта минава. Докато е младост, човек не вярва, че идва старост, младостта силно да любиш, да
любишь и да страда. Та пристава да пика в мен. Ах ти нежно и сладко девойче, сърце ми младо стопи от любов. Всеки трябва да зна, що е сладка любов. Нали Бог не да тази радост света. Да любим жени, мили, нежни и сладки, и живота да бъде катра, поле тук на света. И по твои черуси кадрици, безброй целувки ще си без нощта. Ще те грабна, притисна до мене и твой навеки ще бъда туда. Всеки трябва да зна, що е сладка любов. Нали Бог не да тази радост света. Да любим жени, мили, нежни и сладки, и живота да бъде като рай, поне тук на света. След тези прекрасни изпълнения, сега ви препоръчвам да останете с песни за душата и в следващите минути. Нямам търпение да ви представя и група за градски песни с бъднати мечти към Народно читалище на Предък 1903 от село Ветринци, община Велико Търново. Нека да чуем и техните изпълнения. Yeah.
тук в град Велико Търново, в дните на Старопланински събор Балкан Фолк. Как е? Адреналина още ли е във вас? Да, още е и много благодарим. Ние сме участвали за четвърти път сега. Участваме само, че сме участвали в Китен, в Приморско и сме взимали дори Орфея преди 4-5 години. Сега пак ще отидем, защото имаме препоръка. Благодарим много, хубаво, всичко е добре. Като гледам колко много градове има и колко много народ е тук стекал, просто ти прави удоволствие да работи. Нашата група е създадохме още 2000-та година от Кольо Мирчев и Стефка Станева. Първи корепетитор ни беше кметския наместник Кольо Минков. След това обаче продължихме да се развиваме. Дойде още сменихме много корепетитори, взимахме всички първи награди. Няма град, където не сме ходили. В Кюстендил второ място, в Варна взимахме първо място, в Силистра, на всички градове. Сега последно в Гурково вече три пъти ходим. И последно останахме без корепетитор и решихме, че ще започнем на Симбек. Сега много ви благодарим и всичко да бъде за напред. Все така добре.
Останете с песни за душата и в следващите минути, дами и господа, защото това е единственият ви шанс, за да се порадвате и на следващите изпълнения. Те са от репертуара на едни дългогодишни приятели на Старопланински събор Балкан Фолк. Група за стари градски песни на бяло сладко към Народно читалище Добра надежда, 1896-та, село Карайсен, община Павликени. Чуйте ги! Добра среща във Велико Търново, вните на 22-то издание на Старопанински събор Балкан Фолк. Не сме се виждали една година. Първо кажете, как сте? Ами добре сме, добре се чувстваме, особено след нашата изява, която надявам се се е харесала на всички и ние сме удовлетворени от представението си. Тази година се представяте с стари градски песни. Да, са стари градски песни. По принцип групата пее стари градски песни. Затова и името ни е такова, на бяло сладко. С кои конкретно заглавия се представихте? Ами двама вървят по пътя, вървим по пътя и не ще забравя очите сини. Защо се спряхте точно на тези произведения? Ами защото и двете песни са със съдържание и едната е по-бавна, другата пък е по-бърза и затова така. А каква е дейността на читалището в Караесен? Знаем, че това не е единствения състав, който представя тази институция. Ами фолклорна формация българка и група за изворен фолклор. Колко самодейци обединяват читалището?
Ами 30-тина. Имате ли изяви често? Ами да. Където ни поканят, се отзоваваме. Тук за кой път участвате? Ами от 1995 година е сформирана тази група. Във връзка с 100 годишнината чествахме тогава на читалището и от тогава да, ние сме винаги, да, винаги сме тук при вас всяка година. Ты не приспишь, ты не отдашь.